с съдействието на комплекс ТИП. Всичко на едно място и на достъпни цени. Повече от месец чакване, темите отново се завърна. Сезон 4, епизод 1. Здравейте! Какво ще видите днес? В четвърти сезон на темите ще видите. Светия синод утвърди листата с достоизбираеми епископи и кандидати за Видински митрополит. Кои са те? След това, звено чистота без заплати за извънреден труд. Как ще отговори общината? Кумгейт, епизод пореден. Има ли нагласени обществени поръчки в Видинско? Коментира Росица Кирова от Едини за промяна и Николай Цветков от ГЕРБ. След това, ще стане ли Видин перлата на Балканите чрез проект, финансиран от арабските емирства? 5 години активно общество. Какво свършиха младежите за своите връстници? Гост Радослав Георгиев. Няма нарушения в избора на епархийски избиратели, това каза Александра Карамихайлева от прес-центъра на Светия Синод, специално за предаването. Повече по темата ще разговаряме сега с богословът и така създател на Facebook групата, която вече се казва България иска на негово преосвещенство. Белоградчишки епископ Поликрат за Видински митрополит Владимир Велков, който имам честа да поканя на нашето място. Здравейте! Здравейте! Заповядайте! Благодаря! Добре, да ни кажете какво се случва вече, така ясни са кандидатите, но какво от това? Какво следва от тук насетне? От тук насетне всеки един е достоен, защото ме включен в тази листа. Това са млади епископи на Българската православна църква, дейни, доказали се, образовани, ерудирани. Така че от тук натам следва епархийските избиратели, 30 на брой, на 28 януари, дата определена от Светия Синод идната година, да се съберат и да изберат двама от тази листа с тайно гласуване. Следващата неделя, 4 февруари, Светия Синод на заседание в София избира от тези двама един и това е новият Видински митрополит. Добре, почти същото чухме и от прес-центъра на Светия Синод, но пък нека да поговорим за кандидат-епископите. Те са 5, доколкото знам на брой. Да, какво можем да кажем за тях? Е хубаво да поговорим, понеже от тези петимата в Видин и Видинска епархия единствено познат като име, като дейност е епископ Поликарп. Нормално, той беше викариен епископ на дядо Дометян. Така че да, ще ви разясня с малки подробности за всеки един от кандидатите. Добре. Първият е драговитийски епископ Даниил, роден е 72-а година в Смолян, учи английска филология в Софийския университет. Следващата година се пренасочва към богословския факултет на същия университет. 97-а година е прият като послушник в Хаджи Димовския манастир. 2002-а завършва задочно богословския факултет на Софийския университет. След това е изпратен на послушание в Роженския манастир. И от 2008 година с решение на Светия Синод е хиротонисан за епископ с титлата драговитийски. Назначен е за викарий на Неврокопския митрополит. Такъв остава до 2010, когато по молба на митрополита на САЩ, Канада и Австралия Йосиф е назначен за него викарий, която длъжност изпълнява и до днес. Това е първия кандидат. Следващия. Агатополски епископ Яротей, роден 77-ма година във Велико Търново. Завършва паралелния курс на Софийската духовна семинария, постригане за монах 2003-та в манастира Свети Георгий Поморие. От 2005-та начин за игумен на същия манастир, завършва катедра теология при Шуменския университет през 2010-та.
2014 е хиротонисан за епископ и назначен за викарий на Сливенския митрополит, която длъжност изпълнява и до днес. Мелнишки епископ Герасим, роден 79-та година в София, завършил театрално Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръстю Сарафов. 2009-та е постриган за монах с името Герасим в Дивотинския манастир. По решение на синода бива изпратен на специализация в Москва. 2014-та е въведен в архимандритско достоинство. От същия ден е назначен за главен секретар на Светия синод. 2016-та е назначен за председател на Свети Александър Невски. И 2016-та, 14 декември, вчера се начитава една година от хиротонисването му за епископ, дава му се титлата Мелнишки и продължава да бъде председател на Свети Александър Невски и главен секретар на Светия синод и до днес. Следващия е Константински епископ Яков, роден 71 в София, 90-та година постъпва в Духовната академия. Той в момента къде е този човек? Този... Герасим? Предишният ли Яков? Този в момента е втори викарий на дявол Николай Пловдивски. Ага. Константински епископ Яков. Нека по-кратки да бъдем, за да можем да коментираме. Еми добре, 2016-та става архимандрит, пак на вчерашния ден, преди една година. Значи това са нови епископи на Българската православна църква. Добре, те какво общо имат с Витини? Какво... Когато се избира митрополит при овдовял престол, Светия синод избира от своите епископи, има си епископи на Българската православна църква, които тяхното мисия и задължение е един ден да станат митрополити, когато Бог реши и Светия синод ги избере за такива. Те затова правят една листа, обявяват и вече тук е ролята на епархийските избиратели, които трябва да припознаят от тия петимата кого искат, кой да ги води към Бога, към Царството Небесно, кой е най-подходящия, кой е най-познаваемия, кой се е доказал, към кого имат не пристрастия, а предпочитания, понеже са видяли на думи и на дела какво може. Понеже знаем, че проблемите на Видинска епархия не са малко, тук ще има много работа, няма да е лесно и този, който реши да стане митрополит по Божия воля, трябва да знае, че наистина го чака усилен труд, много работа и няма да му е никак лесно. Добре, Александър Каравихалева каза, че правната комисия, която беше тук във Видин, не е установила нарушение. Защо? Предполагам, вие следяхте през цялото време какво се случваше и търсихте информация. Какво ви направи впечатление? Някак си много, много така тихо мълком. Да, преди това не беше дадена никаква информация за тяхното идване. Дата, ден, час, имало е хора отвън, свещено служители пред митрополията, които са искали да разговарят с тях, да дадат някакви доказателства, но не им е бил даден шанса. Много бързо са приключили проверката за 2 часа документално. И след това вече излязоха с доклад, че всичко е наред и изборите са законни. В същото време, това, което показахме в предния сезон на предаването, ние показахме двама, които не са получили уведомление, че ще се проведат избори. Тоест, да разбираме ли, че тези двама ни излъгаха? Значи, аз ще ви кажа друго нещо. На 28 януари при изборите тия 3 човека епархийски избиратели, които са от Видинска епархия, не са от София, не са от Пловдив или от Варна, те си тукашни хора, половината са миряни, другата половина са свещенослужители. От гласа им, от вота им, от крайния резултат си проличат много неща. Защото най-логично е, не агитирам никой, казвам кое е най-логичното. Винаги, когато един митрополит вече е възрастен, той прави някои от близките си духовници епископ и след това го избира за викариен епископ. Това логичното действие и постъпка от страна митрополита е, този човек е гласен за негов заместник. Той го припознава, вижда в негово лице своя заместник и затова го прави викариен епископ. И този викариен епископ е в епархията. Той служи постоянно, обикаля, среща се с институциите, с учрежденията, на официални празници, откриване на учебна година. Той е навсякъде. Той е лицето, дейното лице на епархията. Понеже митрополита вече е стар, той взема едва ли не всички негови правомощия и хората го познават, виждат делата му, оценяват този той достоен ли е, честен ли е, справедлив ли е, истински вярващ ли е, грижи ли се за бедните, за бездомните, за сираците. И евентуално при смъртта вече на митрополита епархията има подготвен човек за това място, човек на който вярва, иска го и затова точно е ролята на епархийските избиратели, които са част от тази епархия, да покажат с ясен и категоричен вод, че това е техният човек. Затова казвам, че ако не се покаже и излязат някакви други резултати, определено ще има някаква причина, която
може да е търсен само в епархийските избиратели. Те вече могат да отговорят защо по съвест и пред Бога са гласували така. Добре, видях в Facebook групата ви, че готвите бдение. Да. Кога е той и защо? 28 януари, деня в който ще се проведат изборите пред Видинска митрополия, ще бъде организирано бдение и молитва за успех ще бъде прочетена от свещенослужител. Искам да докажем и да покажем на епархийските избиратели, че не са сами, че ние сме с тях, могат да гласуват спокойно, вота е таен, дори да се упражнат до тогава някакви въздействия към тях, дали било с заплахи, дали финансови облаги. Те могат да бъдат спокойни, понеже Бог е с тях, няма от какво да се притесняват, вота е таен, влизат, пускат своя глас за когото преценят по съвест и по вяра, и затова искам те да не бъдат сами. Да видят, че имат подкрепата на вярващите хора, на християните от Видинска епархия. Дано се случат нещата така, както Бог е казал. И да се видим след окончателните избори. Да, разбира се, ще ви поканя. Разбира се, успех ви желая и... Много благодаря. Последим. Бог е с нас, така че мисля, че ще успеем. С нас е Бог. Следим какво се случва. Благодаря ви, че отделихте време да дойдете. Пропуснам да ви кажа, че се намираме в комплекс ТИП. Тук снимаме днешното издание на Техните. Благодаря ви още веднъж. А ние продължаваме след малко с не знам коя камера да гледам. Колеги, ще гледам в тази камера. Продължаваме след малко с една тема. Как и защо община Видин не плаща извънреден труд на работниците по чистота и какво ще отговори след наше запитване? Гледайте ни, връщаме се след малко. Вие сте с темите на Видин Вест, излъчваме се днес от комплекс ТИП. Благодарим на хората от тук за съдействието. Продължаваме напред с следващата тема. След сагата с Титан Ас, работещите в звено по чистота към община Видин сигнализират, че са принуждавани да работят извънредно, но без да им се е заплащало за това. На няколко пъти са се опитали да се срещнат с кмета на Видин, откъдето им е обещано решение на проблема. Но до този момент няма резултат. Ето защо служителите на звеното се обърнаха към екипа ни, за да разкажат проблема си. Хората вече са изпратили и писмо до омбудсмана Майя Манолова с искане за съдействие. Не ни се плаща храна, която е заложена в наредба 11. Не ни се плаща топла храна за нощен труд. За извънреден труд не ни се плаща. Сега същото време ви кара да работите? В същото време си работиме. Сега преди няколко дена ни обърнаха на сумарно работно време с цел да избегнат тия плащания. А при нас сумарното време просто не съществува. Както сме си били до сега на графици, сега си работим по същите графици, само че вече сме на сумарно работно време, като никой не ни е питал, не се е поинтересувал с наше съгласие, дали сме съгласни или не сме. И имахме една среща тук миналата година и се обещаха да се подобрят условията на труд. В фургоните няма осветление, течаща вода, туалетни няма. Обещаха да се оправят тези работи, но вече повече от година вече резултат няма. Значи единствено само на празниците, които ни е плащано. И миналата година ни е плащано нощния труд по 25 стотинки на час. Това е. Да, за месец и половина само. Това е извънредното, което сме получили до този момент. Значи, ние работиме и сме работили при тези условия. Сега си искаме това, което ни се полага, но не искаме да стигаме до крайности, но ако се налага, ще стане и така.